Далі. Так, так. Отрядок Мікоша каже, ми далі трясінуємо. 30 секунд до старту. І така, висоповідна старт. Весело для Крістіан Петрухта.
Thank you.
Пачки? Давай, давай, давай. Thank you.
Ануш, може ли тука? Да, да, е, не, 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 дай ние ако си помагаме. А? Да те тегли, бе? Еми давай, бе, айде, иди. Тука как, на тия мокри камъни как ще излезем под хора, не знам. Какви само до тука, бе? Имаш план? Давай. Чак, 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 чак. Чак, стой. А? Ема, май ще трябва. Дай кулана. Батко, на тия мокри камъни. Нема ста. Или се хванат на такова. Чак. Държиш ли го? Държи го. Ема как ще го отвържаме после, бе? Чак стой! Викам, какво става? Тук ще пробваш ли? Тук ще го мога. Ще го можеш, нали? Ще го мога. Абе, голица лесно. Е, тама си починиш. Да! Ще правим, ще правим! Колона магнети, защото може да се засили. Сега ще има. Това е така едно от трудните и по-нататък. Thank you.
Не, ще го изкарам. А? Thank you.
експертите как се мерят на това камерото. Въобще не знам. Бати да виждам.
Никакво сцепление! Так, стойте, как ты меня, сука, не знал?
как мумашка зайчала. Та буде терти вліву. Thank you.